Нов път се казва песента, която току-що чухте. Тя е на Славин Славчев, един от младите популярни изпълнители, двукратен победител в реалити формати. Сега той е при мен, за да ни разкаже повече за новия път. Здравей! Здравей! На къде? Добро утро на всички равнобудни зрители на телевизия Европа. За първ път, мисля, че идвам при вас на гости, така че за първ път, чест. За първ път сте при нас на гости. На къде е новия път? Новия път е, надявам се, напред и нагоре и в нови авторски парчета, песни с този екип, с който направихме нов път. Някак си това е едно от нещата, които най-мога да нарека свои като стил, които съм правил до сега. И все повече ми се изчиства идеята за това, кой е моят стил и горе-долу, как би трябвало да звучат нещата, излезли от мое име. И се надявам това да е новия път. Къде е крайната цел по новия път? Има ли такава? Ами, няма и то е хубаво, че няма, защото ако имаше, път я свършва. А пък не мислиш те, по този начин да мисля за което и да било пътешествие. По-скоро се надявам крайната цел да е обозрима, т.е. да мога да виждам междинните цели, а пък крайната вече да е където и да е. Няма значение. Тя ще дойде след много междинни, вероятно. Mm-hmm. Чий проект е новия ви сингъл Нов път? Всъщност, кои са другите музиканти, които работят по този проект? Ясен Велчев написа музиката, аранжимента също е негов. Теодор Янков свири барабани, Ивал Звездомиров свири на бас-китара, Дарин Василев соло-китара. Преслава Пейчева, Станислава Христова изпяха бек вокалите, аз написах текста и вокалната мелодия, т.е. Това са едни музиканти, много така популярни сред българските музикански среди, едни от най-добрите, бих казал съвсем сигурност в това, което казвам в България. Запознахме се някъде през времето след Текст Фактор, правихме един общ проект, трибют на група Тото и малко по малко си паснахме някакси стил музикално и решихме да съвсем естествено дойде и тая идея да направим нещо заедно, да работим по общ проект. И това е началото. Всъщност ражда се в момента и един лейбъл, който ще ме продуцира мен като артист. Може би не е хубаво да споменавам имена, но така опитваме се да направим нещо в посока на това, този тип музика да започне да се среща малко по-често в медийното пространство и въобще да звучи такъв тип музика. Рядко след такъв тип музика. Трудно ли е за един млад изпълнител като вас, който се занимава с такъв тип музика в България? Това малко или много е риторичен въпрос, но не знам, има хора, които правят такава музика, но някакси тя за нея не се чува особено наоколо в пространството. Подозирам, че това до някаква степен е нормално, следейки световните тенденции на музикалния бизнес, но в същото време ми се струва, че има някакъв глад за такъв тип музика. Поне на мен така ми се струва. Познавам много хора, които ми казват, хей, имахме нужда да чуем нещо такова, отдавна не се е случвало нещо такова в план мелодичен рок в България, пък и по принцип. Предишният ми въпрос е свързан с следващия. Това е вашата песен първа от повече от година, нали така? Самостоятелен проект мой и да. Иначе имам група, върху която фокусирах енергията си през последната година и половина. С тях обаче правим музика на английски в леко по-претенциозен стил, което малко или много не позволява да стане комерциална този тип музика, но това прозвучи доста разпознаваемо. Трудно ли е на вас да намерите хора, които да напишат текста, например музиката на такъв тип парче? Не съм, в интерес на истината, не съм търсил този човек така нарочно. Просто се събрахме. Той се появи ясен чисто във връзка с някакви други проекти, но обикновено
последната песен, която излезе от мое име, пък я написахме заедно с клавириста на групата, за която говорих преди малко. Тоест, не ми се е налагало да търся съмишленик. Все по някакъв естествен начин се появява. За албум, мислили ли сте? В близко бъдеще е възможно ли е да се случи това? Албума е винаги някъде там във времето като идея, но някак си първо трябва да извървим стъпките една по една до албума, т.е. ще се опитаме да направим повече сингли за по-кратко време, както горе-долу работят нещата напоследък. Малко хора залагат на албуми в последно време, т.е. албума е една хубава случка, но преди това е готино да се случат други неща. Те по-скоро се превърна в алтернатива издаването на албума. Да, и много малко хора имат вече нужното внимание и търпение да изслушат един албум от началото до края. И може би по тази причина и рядко се залага вече на албум, но със сигурност това е мечта на всеки един музикант, да има албум със своето име на него и въобще би било жестоко. Но предстои ви през лятото включване в турнето на Маргарита Хранова. Да, какво Марги означава това? Тя е едно от най-големите имена в българската музика въобще. Ами, страхотна чест за мен. Ние естествено се запознахме по време на последното шоу, в което участвах. Марги е един страхотен човек. Аз съм изключително удивен от начина, по който тя се държи и въобще изглежда на тая възраст и въобще е огромна млада душа, която много млади хора всъщност не притежават, но тя има със сигурност и успяхме да се станем приятели и тя беше достатъчно така добра да ме покани като част от нейното турне, заедно с Борислав Захариев и Софи Маринова. Прекрасна случка, ще мога да се срещна с една коренно различна публика, която до сега може би не е била достъпна за мене, но изключителен жест, аз много се радвам. Желавам успех. Има ли изпълнители български на световно ниво според вас? Има. Има и те никак не са малко. Не говоря за себе си, има страхотни, дори в андерграунда артисти, дори в рок и метал сцената, пък и в поп сцената има такива артисти, просто малко от тях достигат до хората. Присъствахте ли на концерта на Sting в Пловдив, на един от двата? В Пловдив не, но бях в предишния му концерт, който беше в София. И беше страхотно. Аз много харесвам Sting, просто се закачиха така с други ангажименти мои, неговите концерти в Пловдив, но доколкото успях да гледам снимки и да събера мнение, било някакво страхотно преживяване. Просто Античният театър е великолепно място за такива събития. Бил съм на други концерти там преди и просто е страхотно. Някакси. Има ли обаче достатъчно сцени? Малко съжалявам, че не успях да отида. Има ли достатъчно сцени на световно ниво у нас, според вас, където да посрещаме изпълнители от такъв ранг? По-скоро не са много. Дори Арена Армеец не е направена за музика. Тя е направена за спорт. Много хора ще се съгласят с мен, че там добър звук се прави много трудно. Включително и аз. Така. Да. Аз на няколко концерта съм присъствала в Арена Армеец и определено не е същото като в зала 1, например. Да, но пък има други клубни сцени и места като Античния театър, които са наистина на ниво и много. Специално за Античния театър изключително много музиканти съм чувал да казват, че това са едни от най-добрите им концерти, бутикови се получават там, получават се красиви като за гледане, не само за слушане, и са много щастливи, че са били тук и говорят за тия събития дълго време след това, така че но има какво да се желая и да се направи, предполагам. Освен че музиката ви е страст, призвание и професия, завършвате право в Великотърновския университет. Ами това е, че не съм завършил още. Семестриално завърших, но нямам диплома, понеже не съм си взел от държавните изпити. Така едно бреме, което ми тежи и което рано или късно трябва да премахна, но се или няма. Защо право? Няма време или мотивация. Не ли много далеч от музиката? Когато кандидатствах, също не можех да си отговоря на този въпрос. До ден днешен, може би, просто така се случи, че кандидатствах с български език и история. И може би най-престижното, което можех да кандидатствам с тия две специалности е право. И взеха, че ме приеха и така тръгна.
нито имам роднини, близки, приятели, които се занимават с това, нито някога съм си мечтал да... Просто си мислех, че мога да се впусна в... Имате ли интерес? Това нещо, после се оказа, че не е съвсем моето нещо, но може би не се отказах тогава на време. Реших, че ще докарам до край нещата, но... Нямате интерес така. В това да правите адвокатска? Ами, по-скоро мисля, че не ми се отдава. Чисто обективно погледнато, не ми е призвание някакси. Не. Защото познавам хора, на които наистина им се отдава и виждам разликите между мене и тях. И все пак, като човек, който е учил това, как ви изглежда правосъдието, правораздаването в нашата държава? Ами, аз не мисля, че имам адекватни наблюдения. Това е нещата, от които съм чувал отстрани. Не чувам добри неща за това. За щастие не ми се налага и да влизам в съд, освен за стаж, който имахме тогава по време на наследването, но не знам, не мога да дам адекватно мнение. Къде искате да живеете, в България или в чужбина? Живееме се тук, в България. А има ли достатъчно начини за развитие като музикант, като човек на изкуството? Все още ги търся, не съм се отказал. Предполагам, че много други хора по същия начин се опитват да постигнат максималното, което могат да постигнат в техния стил, в тяхната професия тук в България, защото просто им се остава. И мисля, че е много важно за всеки един от нас да си даде сметка, че зависи от нас, въпреки жертвите, които със сигурност води това нещо, зависи от нас да направим една промяна, а не да се оплакваме само. Коя мечтаната сцена, преди малко си говорихме за сцени в България или в чужбина, където бихте искали да излезете вие като изпълнител? Вижте, не мога да кажа, че съм се замислял. Сигурно ще е най-лесното да кажа Royal Albert Hall, защото всички музикантите там изпълняват най-голямата си мечта, като свирят там. Не знам, за сцената по-скоро е важна публиката, защото за един изпълнител той се храни от публиката. Коя е мечтаната публика тогава? Моята публика. Пожелавам ви успех. Нов път и Славин Славчев представихме в Европа сутрин. Много благодаря. Успех. Аз също. И нови проекти. Беше изключително приятно. Бъдеще, мерси. Може би ще ви поканим и за да представим новия ви албум. Надявам се. Мерси. Европа сутрин сега продължава. Останете с нас.